Знаеш какво ще направим сега ние? Може ли да го махнеш това нещо? Край, махам го. Сега ние ще повдигнем завесите от света на модата и ще ви срещнем с двама млади и талантливи студенти по моден дизайн. Между другото, съвсем наскоро те бяха наградени от Академията за мода. С тях се срещна нашата прекрасна Кристина Булова. Намирам се пред Националната художествена академия, за да се запозная с две млади дизайнерки. Макар и още студентки, те успяха да привлекат вниманието на Академията за мода. Кои са те, ще разберем сега. Иванина Иванова учи тук четвърти курс моден дизайн и спечели стипендия за пълно финансиране на дипломната си колекция. Третокурсничката Рая Виктор пък получи шевна машина overlock, както и посещение на модната седмица в Милано тази есен. Така Академията за мода продължава и тази година своята социална мисия Златна игла, която подкрепя прохождащите таланти в модата. Историята започна в тинейджерството ми. Аз 10 години почти всеки ден тренирах баскетбол. Живота ми беше баскетбол, дишах баскетбол, ядях баскетбол. Баскетбол. Но, за съжаление, един ден на едно от състезанията пострадах много сериозно, което ме доведе до легло. Половин година трябваше да лежа на легло. Докторите ми казаха: момиченце, за тебе спорта приключи, никакъв баскетбол, нищо. 6 месеца се чувствах като инвалид, живота ми се срина, не знаех какво да правя и изведнъж просто започнах да рисувам модели, рокли, дрехи. И това всъщност беше нещото, което ме изкара от това депресивно състояние и вследствие взех решение, че наистина искам да се занимавам с мода и това е моя път. Рая Виктор има много интересни свои виждания за модния дизайн. Тя има един така на пръв поглед противоречив изказ на своята философия. Тя смята, че работи в сферата на максималния минимализъм, но това на практика означава радикален минимализъм. Тоест, тя се стреми към максимално така спестената и икономична и заедно с това много отчетлива линия на облеклото. Характерно за нея, че тя така много навлиза в тайните на куприната, ако мога да кажа, в начин по който става нейното багрене с естествени цветя. Тя може да ви разкаже много интересни неща. Карма или случайност, 21-годишната Рая от Варна открива своя път неочаквано за нея чак като тинейджърка. За разлика от нея, Иванина, която е родом от Сливен, в момента сбъдва детската си мечта. Откакто бях наистина на 10, не съм си сменила тази моя мечта и я следвам много стриктно. Ето тук това са още от гимназията. Тези неща са вече идеи, които тук започва моето мислене малко да се разчупва, да не използвам само един цвят от плътта, а започвам да мисля малко по-различно, малко по-разчупено, наистина разчупено, така че да създам нещо доста по-интересно. Оттам насетне вече и другите експерименти, както този си експеримент, както и другите експерименти, пробването с цвят, всичко останало е един голям труд, който съм полагала през годините, за да мога да уча моден дизайн и да продължа да следвам това и да стана това. Това, което е характерно за Иванина, е, че тя работи и се стреми да се изявява в сферата на официалната, на така речената софистицирана, изискана дамска мода. Нейна любима материя е дантелата, редом с жакарда, редом с сатена. Изобщо като техника на работа, тя така е постигнала доста в сферата на работата с дантелата. Особено пък ме радва това, че тя непрекъснато иска да се усъвършенства и в класическото шивашко майсторство, което, без което всъщност не може да се представим успеха на никой дизайнер. Рая, ти спечели overlock машина. Да, спечелих от Академията за мода и съм изключително благодарна, тъй като сега в момента работата ми ще се улесни много повече.
Я обясни за незапознатите какво прави оверлога точно. Оверлога зачиства ръбовете на всяка една дреха по най-добрия начин, като ги изрязва. А иначе ти досега е трябвало да правиш това нещо ръчно, така ли? Да, така е. Тези модели ги правих по време на пандемията. Ела, и двата, да специално за това вдъхновиме. Специално за това вдъхновиме класическата музика и аромата на лавандула. И другия, зеления? Другия, зеления, вдъхнових се от чувството. Исках да пресъздам чувството на божественост, да дам на жената божествено усещане, за да се чувства като богиня. И за това буквално за 5 часа създадах този модел, само с игла и конец. Всичко е ръчна изработка. Вау! Я да видим отзад. Няма един шеф, който да е правен на машина. С колекцията си «Илюзорен мир» Рая иска да изрази опасенията си, че технологиите и изкуственият интелект могат да размият границите на реалността. Тук съм се вдъхновила от технологиите, които все повече и повече навлизат в живота ни и с които все повече и повече трудно бихме се отделили. Колекцията реших да създам от кабели, жици, платки и елементи, които често се срещат в компютрите. Аз бих открил и за Иванина Иванова, и за Рая Виктор това, че те са и сред най-добрите отлични студенти в специалността моден дизайн в Националната художествена академия. Те са ангажирани много силно, професионално, обществено. Иванина, ако не се лъже, е член на академичния съвет на Националната художествена академия. И когато ги видя в бекстейджа на събитията на Академията за мода, било то Златната игла или пък БГ модна икона или Изгряваща звезда, аз съм спокоен, защото знам, че те едновременно дават и получават от тези изяви, дизайнерски изяви. Иванина, твоята стипендия ще покрие цяло разходите по изработването на твоята дипломна колекция Chocolate Diamond. Сега ти си ни донесла два от моделите. Тъй като всички обичаме шоколад, реших това да го пресъздам. Едно от друго вдъхновение за този шоколад ми е всъщност и френското модно ревю в Париж, ревю до шокола, което всъщност ни показва как там самите рокли са изработени както от плат, така и от истински шоколад, който всъщност може да се яде. Защо чоколад и защо даймонд? Защо тази комбинация? Всъщност диамантът е нещо, което е толкова рядко срещано и всички се стремят към него, но е толкова перфектно, че никой не е перфектен. Това е просто един стремеж към перфектност. Една линия, която искам да надграждам в бъдеще. Именно заради това е даймонд. Ти ли ги уши тези неща? Да, да, ти всичките. Сама. Аз съм ги скроила, аз съм ги ушила. Всичко това съм го правила сама с кройки и дори в комбинация с муажна техника, т.е. да правя директно на манекена с кърфици и на момента просто да ми изникват в главата как мога да направя по най-добрия начин всеки един от аутфитите. Две млади дизайнерки, изгряващи звезди. Сега Академията за мода ги стимулира в тяхното развитие в този красив свят. Но много хора ще се запитат сега в свят на война, свят на пандемия. Къде е мястото на модата тук? Сега ли е момента да инвестираме в нея? Всички знаят, че по време на война и на тежки икономически и финансови кризи на никой не му е до мода. Да се носи елегантно, да плаща данък на своята суета, но модата е интегрален феномен в време на такива изпитания за цивилизацията и човечеството. Модата е прекрасна платформа за послание. Послание от рода не на войната или пък синьо и жълто в знак на подкрепа на бежанците и жертвите в този ужасен братоубийствен конфликт. Седмицата на модата в Париж показа много интересни начини за демонстриране на съпричастност към случващото се в Украина, но успоредно с всичко друго аз ще кажа, че мода имало, мода има и мода ще има. Друг е въпросът
вече в каква посока ще се ориентира стила. Лично аз мисля, че той ще стане още по-функционален, че още по-всекидневни елементи ще навлезат в него и че луксозният бранд ще се смири малко повече и ще отстъпи място на реалната мода, на модата на реалния живот.